сте прочели заглавието на видеото и сигурно се чуете какво за бога. Това е рак, а това е таен агент, а това е рак таен агент. И в днешното видео ще се превърна в рак таен агент в откачената шутер игра Crab Champions. Представете си с две думи Fortnite, но с раци. Ще влезна в ролята на супер готин рак таен агент, обикаляйки екзотични острови и локации, докато се бия с вражески рачешки армии. Целта на играта е да въоръжа своя рак с най-мощните джаджи и оръжия. И да изпепелявам всичко по пътя си, минавайки през различните нива. Както да апгрейдвам своите рачешки умения и да се превърна в царя на всички раци, най-мощния и най-нацепения рачешки владетел на планетата. А вие, ако искате да бъдете също толкова мощни и готини, може да се въоръжите с най-якия акулски APG мърч от APG магазина в Sunday Habit. Там ще намерите уникални дизайни с APG акулата, право в десетката, чувам си, ще изям, заедно е най-фън, гладен за победа и, разбира се, оригиналния мърч с APG логото. В магазина ще намерите чисто новата и настолна игра Галактическа гоненица. Наскоро заснехме видео, в което играем на играта с Дани и приятелите ни от Sunday Habit. За разберете кой спечели, можете да гледате видеото в канала на Sunday Habit All Stars. А сега заедно с вас е време да се отправим на епично рачешко приключение. Грабвайте пуканките, наследете се удобно, защото това екшън парти с раци започва точно в този момент. И така, приятели, както виждате, в момента сме в лобито на играта и не си я проснявам търпение, защото днес, както разбрахте от интрото, аз, Andy Plays Games, ще се превърна в рак таен агент за 24 часа. А вие, приятели, преди да започнем, натиснете този лайк, ако искате още такива всякакви шантови игри. И също така, приятели, можете да се абонирате за канала с камбанката. Между другото, нека се опитаме да стигнем 15 000 лайка на това видео. Аре, приятели, знам, че можем 15 000 лайка на това видео. Можете да се поръчате това KPG мърч през сайта Sunday Habit и можете да си вземете играта ни Ego Jump с Дани. Цялата игра изглежда уникално, приятели. Вижте ме, аз съм буквално едно раче с пистолет. Добре, играта изглежда невероятна. Намираме се на някакво шантаво островче. Ядваме сега. Тук имаме всякакви оръжия, приятели. Имаме дабл шотгън. Шотгън, бъде, опричам на Джак Спарал с тези два пътуака, разбирате ли? И сега, маля, това е много силно. Мога стрелям едно време. Хора, това изглежда хипер мощно. Вижте колко яки пътуаци има. Имаме някаква огнена резачка буквално. Миниган, базука, някакъв лаунчър и какво е това? Арбалет, има арбалет. Мале, приятели, това е богатството, което ще получите, ако харесате това видео. Ако харесате това видео и стигнем 15 000 лайка, обещавам ви, цялата ви ставаше пълна с такива коронки. Можем да си апгрейдваме рачето, има скинове за рака, приятели. Хора, това е най-уникалната, много незабавна игра, която съм виждал. Съм рак с пистолет. Мога да направя абсолютно всичко. Хора, си сме занимавали с глупости. Нека да дойме тук на Нюран и да отидем в арената. Оле, оле, какво става, бе? Къде съм аз, бе? Къде? Те са навсякъде! Те са импостъри! Това не е моето семейство рачета, които познавам. Нати кога спорех? Някаква зелена смръдлива балха ме замеря. Ле, ужас, чакайте. Не, чакай. Доджвай. О, и сега, бум! Кога спорех? За малко го целя. О, не. Yes! Убих го! Мисля, че минахме първия рунд! Yes! Добре, я да отворим този чест. Има някакъв съндък с диаманти. Добре, дайте ви ме какво ще има вътре. Press Tab to manage your inventory. Аз имам инвентар. О, майко ми! Какво е това? Някакъв дебел, огънен негеймър ме унищожи. Има гигантски пушек! Не, няма да се разберем така. Кога сфори? Не, убий го. О, не. Приятели, трябва да се кача тука. Ле, какво става? Какво се случва? Не, добре, имам план. Та скала, ще унищожа скалата. Унищожавам скалата! Yes! Скалата буквално ги уби всичките. Мале, то ми се пръсна пред лицето. Видях му червата. Yes! Хора, тази игра е хипер сатисфайк. О, не. Нещо ме бие. Някаква мравка. Добре, тази игра, похвално, всичко се случва прекалено бързо и съм на 28 живот. Не знам какви бяха тия неща, искам само да кажа, че имаше някаква гигантска космата огнена топка, която се хилеше.
Добре, значи сега може би отиваме към огнената арена, а това какво е? Оле, майко мило. Добре, това е някаква друга арена, обаче с два честа. Приятели, ако отием на тази арена, враговете, когато ги оцелим, буквално ще експлодират на някакви частици. Затова мисля да избера по-лесното. Аз съм за сега много слаб рактайн агент, тъй че избираме нормалната огнена арена. Обаче съм на 28 HP и това изобщо не е добре. Знаете ли какво? Мисля да избягам в океана! Мисля да избягам. О, не. Играта не ми дава да избягам в океана. Играта не ми дава да съм страхлив. О, не, о, не. Помощ. Помощ. Какво става, бе, брат? Какви са тия неща? Хора, вижте, има гигант шереф! О, не, о, не. Добре, дайте първо се отървеме от малките пакости. Трябва да го оцеля. Yes! Оцели го! Уби! На едно HP съм. На едно HP съм. Разбирате ли какво е това? Тази игра е ненормална. Тази игра е ненормална! На дървото, на палмата, в храста, навсякъде! Насякъде! О, не, о, не, о, не. Бягай, добре, трябва да скача някакси горе. Как да скача горе? Чекайте, сега ще го замеря с кокос горе. Не! За малко се взрива! Дори знам дали е възможно, но за малко го направя. Бегайте, импостъри, гнусни предатели! Вие мръсни раци! Хора, тия раци буквално са ни предали. За да се съюзат с гигантска... гигантска черепска глава. Аз съм на едно HP. Мятам кокосов орех. Не! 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 Хора, умрях! Не! Приятели, буквално току-що ме унищожиха. Сега, всичко като дойде директно... БУМ! Умирайте! Умирайте! Всичко се разпръска! Леле, искам някой да го убия в close range. Мале, той е на рак, защо е по-голям, колкото ми се струва! Ела тук, бе! Апъркът! Унищожи го! Брат, експлозии навсякът! Нямам никаква идея какво се случва! Идваме на следващата арена, на която не искаме да имаме нито един демидж. Let's go! Оу! Тук ще падам от острова! Не трябва да падам от острова! Не трябва да губа хайграунда! Изгубих хайграунда! Олеле, о не, о не! Не! Каква е тази? Олеле! Взехме много демидж! Какво се случи? Какво е това? Оу, това ме изстрелва! Мене ме беше страх да ги използвам тия. Добре, дайте да отидем на върха и да си вземем честа. Аха, ето как си изстрелваме, бе. Шоп, хора, мога да отида при магазинера Тони. При рака Тони, за да се апгрейдна на здравето и да купа някакви неща. Това ли е Тони? Ти ли си Тони? Не, аз мога да се хилвам ли? Аз дори знах, че мога да се хилвам в тази игра. От 1.20 живота, както съм почнал да играя. Как да се хилна? This is Tony. Това е градината на Тони. Оу! Ето, хилвам се от градината на Тони, приятели! Тони е засадил плющчета, които ме хилват. А къде е Тони? Тони, брат. О, гледайте го, Тони! Вижте, това е Тони! Това е Тони, пазачът на магазина. Значи той в момента си почива, приятели, в тази пещера, обаче другия път, в друга версия на играта, той ще ни поздрави подобаващо се. Приятели, напишете в коментарите дали искате дали искате втори част на това видео и да дезам да поздравим Тони в следващата версия на играта. Добре, сега взимам Double Barrel Shotgun-ите. О, не, това е някаква важна битка между живота. Оле! Косматите топки идват. Ау! Ау, не! Добре, този умря. Разбрах как се придвижвам назад. Обаче преди това този трябва да го бия. You're out, my brother! You're out! Унищожавам ги! Какво става тука? Касапница! А тексаското коне ама е на плажа! И вие ще пухнете от огнената скала. Пау! Скра! Браво! Най-голямото постижение в живота ми да мина 6-ти остров. Минах 6-ти остров. Всички искам да дойдете при мен, разбирате ли ме? Елат всички! Бум! Yes! Yes! Умирайте всички! И сега ще ви замеря с кокосовия орех. Тук минус един, тук минус още един. Тук ми е още един, рака Джони. О не, останах на мъничко. Брат, какви са тия гнусни насекоми, бе? Вижте ги колко са много тия раци, бе! Е, 1 метър дистанция! Йес! Госфорек, със силата на краля на раците! На Джейсон Момоа и Тор, аз изчистих и 7-мия остров. Така, демидж чест. Не, в момента ми трябва живот, приятели. В момента ми трябва живот, трябва ми чест, който да ми даде здраве. Трябва да се преместим. Минус още един. Умирайте. Какво спорех? Пау, комбо! Има зелен рак, който ме унищожава, разбирате ли? Просто ме унищожава. Сега идваме тук. О не. Бягай! Умирай, бе, тъпа, мравка, гнусна, непослушна. Не знам как да го направи.
Знаете ли какво? Отчаяните мерки изискват отчаяни действия. Време е да преминем към difficulty easy. Точно така, отиваме на easy difficulty и нищо не може в момента наистина да ме убие. Ако умра на easy difficulty, приятели, ако умра на easy difficulty, в следващото видео ще ям рак. Да, правилно чухте. Ако умра на easy difficulty, в следващото видео ще ям рак. Правилно чухте. Елате ми, лужеци. Те са аут, вие сте аут, ти си аут. Хейтерите ще кажат, че печеля здраве, защото съм на изи ниво. Познах! Джон Уик, бейби! Джон Уик в рачешка форма. В някакво пръскащо поле. Брат, той има помпа от Fortnite! Не, беги от тука, беги от тука. Стрелвам те супърката ми, беги, ще те сготвам, ще направя на рачешка закуска вечеря. Ще те канибализирам, бе, ще те канибализирам. Мръсен рак! Импостърски! Ти предаде своите рода и стана част от изчадята. Но аз те победих. Шести остров на лесен дификалти е минат. Приятели, това видео ще свърши само когато убия всички мръсни импостъри раци, разбирате ли? Амогус, референците, Саламакс! Искам повече. Сега първо ще убия космата топка. Елате тука, елате всички тука. Ау, как го точно? Беги го то. Бик, чакас! Не! Някакви отмени топки са срещу мене! Човек, това е... О, не! Бягай, Анди! Не ми пука дали това е easy difficulty! Аз съм най-добре на тази игра! Бум! Йес! Знаете какво ще направим? О, не! Скачай, момче! Горе направих буквално ядрена бомба. Буквално взривих света и трябваше просто да скоча за доброто на всички или по-скоро за моето добро. Бум! Кокос форех! Бум! Кокос форех! Хайде бе! Трябва да се кача тук и да се спасявам! Брат, махай се от пътя ми! Махай се! О, не! На път съм да... Тя съм, не искам да ям рачешко, брат, никога съм ял рачешко, дори не знам дали е гадно. Ако е хубаво и не го ям, ще се разочаровам. Ако го ям и ето лошо, пак ще се разочаровам. Брат, не! О, не! Па, не! О, големия Били идва, брат! Големия Били умря! Големия Били е толкова тебел, че загина от себе си, самоизяде се! Следващото ниво е последното ниво от този баям. На изи, приятели, ще минем първия баям на играта. Не мога да повярвам, наистина. Елит портала, отиваме в елит портала. Това е последното ниво от този баям. Като минем 10-ти остров на този баям, ще се пресем в някакъв друг баям. Време за бос файта. О, не. О, големия Тони, брат. О, големия Джон Тони. Не, Тони беше ръка. What? Брате, между другото искам само да кажа, че това лежит е най-дебелото и гнусно нещо, което съм виждал през живота ми. А, аз като хода се хилвам, бе, брат. Беги. Към космоса! Пича, буквално става по-дебел от най-дебелото на света, разбирате ли? Дебелите му деца идват! Не! Атака, трябва се... Не, бе! Това ми стреля за малко върху дебелия Джони! Не. Кокос форех помпи! Едното му дете покяса, другото му дете се криви в харесите, но бум! Ти загина! Ето това става, когато си една дебела ларва, която иска да убие рачето. Приятели, готови ли сте за трикшот? Сега ще убиваме дебелия Джони по най-невероятния начин на света. Бум! Йес! Оле-ле, майко мила, не сме легендарни. Буквално убихме гигантска дебела ларва и получихме епик чест, key чест и хилинг чест. Взимам хилинг честа, взимам key честа, получихме ключ и взимам епик чест, от което какво получих? Още пъркове. Отиваме в следващия баям. Хора, ето ни в APG острова, където раците вече са сини. Ела ми бе, брат. О, йес! Какво? Когато ме ударят, ставам на ледово купче, май! Не! Хора, тия раци като ме ударят, буквално ставам на ледово купче. Окей, това не е изобщо... Това не е изобщо добре. Ела ми. Йоу, този тричок! Пау! Изчистихме и остров 11. Искам да видя дали мога прескочим моста. Ако мога прескочим моста, оставайте по-имощ лайк на това видеото сега. 1, 2, 3.
Yes! Приятели, обещахте ми! Обещахте ми, че ако прескоча моста, трябва да дадете един мощен лайк на това видео точно в този момент. Само ви кажа, че прескочих този мост само единствено заради APG мърча от сайта на Sunday Habit на APG острова. Прескачам APG моста с APG мърча. Това просто е невероятно. Така, остров 12. Оле, оле! Ей, бегай от тук, брат. Бегай от тук, моля ви се, не ме унищожавайте. APG острова, този остров ще бъде последният остров, който ще се опитам да мина за днес. Ако не успея да мина APG острова на Easy Difficulty, ще ме видите как изяждам 3 тарачки крака или тарака или щипки, няма никога в следващото видео. Ако не успея да го направя това. Но ако успея, трябва да се абонирате за канала и да харесате този клип, ако все още сте го направили задължително. Ако стигнем 15 000 лайка, само отново ви напомням, ще направя втора част на тази игра. Мале, те не могат да ме стигнат. О, не! Окей, грешка, очевидно можете. Съжалявам, не исках да ви подценявам. Раци сини, оле! Топата вълна просто ме удари и ми стана много ход. Стана ми много ход. Леле. Между другото, за малко да умра, аз не трябва да умирам, защото все пак. Брат, тия топла вълна, като ги убиеш! Трябва да ги бие от дистанцията. Омага, всичко става някаква топла вълна, като го убия. Това не е от този пърк, който взех, не знам. Окей, назад. Еспаньола, бейби. Ке паса. Амиго, омбре, стас, назад. Yes, успяхме. Сега ще имаме чест, който ще съдържа адски много кристали или нещо от този сорт. В момента раците не остават по видна вълна, не знам кой им беше станал, нещо се беха побъркали, нещо им беше станало горещичко. Еми те като ме видят им става много ход, какво се прави? О не! 96! Оле, за малко да умра, хилвай сади. О не! Бум! Yes, почти умря този рак е там. Let's go! Той взривява всичко. Сега, всичките ще дойдат до тук. Всичките двама ще дойдат тук и нищо не стана. О не! Електрошок! Аз съм най-мощния на КРАБ ЧЕМПИОНС! Беги, бе! Ти си нищожен! А ти? И ти също! Нищожна ларва! Нищожен си, драг! Ти не умират от първия път, като ги оцели с щипката ми, бе. Ау, ти над гуд. Между другото са адски много. Откъде идвате, бе, братле? Откъде идвате? Тук има събрани на сините раци, така ли? Заради това ли? Аз знам ви. Ау! Колкото и много са раците, нищо не мога да ме победи, разбирате ли? Джак Спарал ми вика, Джони Деп. Знаете ли какво? Отиваме за живота, защото в момента нямаме живот, приятели. Не! Буквално почти замъртъв! Няма да ям! Крачешки, палци, пръсти, пети, разбирате ли ме? Но, оле, no chance, яшко, косо, море! Умирай, бе, брат, умирай, бе, какво ти има, бе, умирай, бе! Мравка долно пробна. Мале, черва просто гърмът на всяка е. Не! Замръзиме! Ако мра, ще ям крачешки пети! Аз тръгам някаква киселинна вълна, са видях. Умря ли? Омага. Приятели, не мога да повярвам. Аз успях! Бързо да вземе живот. Живот ми трябва. Yes! Вече отново сме на 200 живот. Лужик, мусен, get out! Минус един рък, минус още един. Кога спорех? На макс. Напишете долу в коментарите, приятели, дали ще тествате играта. Пак ви казвам, каза се Crab Champions. Може да си стеглите от Steam, но е брутална. Майко, ужас. Леле, навсякъде са. Има буквално голям син APG! Приятели, аз май съм капан. Приятели, гигантска APG ларва ме унищожи. На едно живот съм. Съжалявам, но съм почти убеден, че мисля, че Анди ще яде крачки крака! Бягай! Хора, на едно живот съм! Ела, издруг, недоносен, yes! Не мога да си позволя да умирам, разбирате ли? Хилвам се! Yes, аз в момента си хилвам! Let's go! О, леле, киселинен демидж! О, мале, направих се, оти изтръгвам! Йо! Не! Умирайте! Изчадя на мрака! Изчадя на океана! Хора, бих чъга си семейството му! О, what? Гигантска, черепообразна тиква!
Какво прави тя? Мислих, че се изчезна убит. Аз се убих. Унищожихме черпа. В момента е последната битка за това видео. Последната битка за това видео. Елит битката. APG замръзналия остров битката. Ако не победа на тази битка, в следващото видео ще изям 3 арачешки, щипки, крака, палци, пети, нещо арачешко. Да започваме. О, не, о, не, о, майко мила. Олеле, олеле, олеле. А, аз го, той замръза, той замръза. Умирай, Криси, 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 криси. Умирай, умирай, приятел, умирай, приятел, умирай, приятел. Яш кокос. Мисля, че го убия, мисля, че го убия. И да ви е тъпо, няма да имаме ръчки крака. Yes. Оле, аз ще го унищожа. Мале, колко си ми слаб. Мале, за нищо това черп. Майко, хора, усет по имоща лайк. Ако бия черпа, трябва да се абонирате и да усет по имоща лайк на това видео. Гоен 15 000 лайка, ако искате втора част на това видео. И между другото, приятели, пишете ми долу в коментарите идеи за игри, които искате да играят. Пишете долу в коментарите игри, които искате да видите в канала. О, шайзе. Ти не си набил един демидж, бе, шефе. Шефе, ни стаж. Оле, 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 аз съм до него. Оле, оле, малко се превъзбудих и малко си мислех, че ще го убил с един удар. Но сега ще го убием, сега ще го убием. Успях. Приятели, аз не мога повярвам. Не мога повярвам, само искам да ви кажа, че аз съм най-великия рак. Раци, аз съм най-великия. Следващия баян, искам само да видя какъв е. Следващия баян, приятели, е вулканичната арена. Вулканичната арена обаче трябва да почака. И ако това видео ви харесва, може да дадете още лайк. Ако искате втора част на него, трябва да стигнем 15 000 лайка. Купете си от Nike мърч през сайта на Sunday Kebit. Създавахме също така първата и мобилна игра Ego Jump. Можете да си вземете и нашата, приятели, приключенска трилогия, а именно през ключалката, която е супер яка. И да, това бях аз, Рачето Andy Plays Games. Чао!